Един човек купил от пазара зеленчуци. Когато се прибрал от дома, видял, че в кошницата му търговците са му сложили не домати, а купчина чакъл. Човекът не се върнал да търси сметка за това, че е бил измамен и продължил да си живее както преди. Минали 40 години и един ден на вратата му се почукал. Когато отворил, домакинът видял, че на прага на вратата стои един старец. Здравейте! Преди години ви измамих и сега идвам да поискам прошка от вас, казал старецът. Измаменият повдигнал вежди и казал: спомням си този случай, но не ми дължите нищо. Камъните в същия ден хвърлих в една яма, а вие 40 години ги носите в сърцето си. Добро утро в Пътеки! Днес ще се опитаме да разберем как да разпознаваме езика на тялото и как можем да разбираме, когато някой не казва истината. Гости в предаването са Гергана Петрова и Пламен Петров, специалисти по личностното израстване на хората. Албена Танасова ще ни разкаже как и защо пълната луна влияе върху нашето физическо и емоционално състояние. Закуската ще ни приготви Петя Штифлер, а пътуването ще е до съседна Трансилвания, защото само там има един много специален мост, по който ако минете, ще се разбере дали казвате истината или не. Добро утро с усмивка от Давос! Днес ще ви приготвя най-обичаната закуска от Gwyneth Paltrow. Тя не само, че не пропуска закуската, но и винаги държи да е придружена от топъл ароматен билков чай. Да видим! Овесена каша. Овесените ядки се заливат с топлото мляко и се накисват за един час, може и от вечерта. Отделно се смесват киселото мляко, лимоновият сок и меда. Ябълките се настъргват на едро ренде и се прибавят заедно с шамфа стъка. Разбърква се. Овесената каша се сервира гарнирана с горски плодове. Да ви е сладко! Гергана Петрова е партньор в компания с мисия за подкрепа на личностното израстване на хора в тяхната професионална среда. Автор е на 4 книги, поезия и духовен реализъм. Водеща е на обучението за владяващите презентатори, в което подкрепя хората да разкрият автентичния си глас и свободно да изразяват себе си пред публика, а така също и в ежедневното си общуване с другите. Пламен Петров е управляващ партньор в Equinox Partners, където провежда лидерски програми за развитие на менеджери в големи компании в България. Автор е на 2 книги за лидерство. Създател е на популярния подкаст «Сутрешно предаване за менеджери». Радвам се да кажа добре дошли на Гергана и Пламен Петрови, с които днес ще си говорим истини за лъжата. Благодаря ви, че сте тук. И ние благодарим много. Добро утро. Добро утро, благодаря. Днес ще си говорим за езика на тялото и как можем да познаем какво всъщност мисли събеседника ни. Трудно ли се получава това, Гери? Ами, зависи кой е събеседника ни. Но по-интересното в този случай е... как да кажа? Значи, нашето отношение по отношение на истината за лъжата е, че всъщност абсолютно всеки един от нас по някакъв начин лъже себе си. И това е и нашата работа, и нашата роля, да помагаме на хората да осъзнават къде и в какво и за какво лъжем себе си. Но да, може би в контекста на така първоаприлските шеги пък, това, което ми харесва в този празник е всъщност, че ни напомня, че не трябва да се взимаме насериозно. Така че понякога лъжата, колкото и да е бяла, може да бъде много забавна и много интересна, но в същото време трябва да внимаваме. Днес сме се събрали да си говорим именно за езикът на тялото. Какво представлява той? Да, малко по-късно ще споменем няколко неща за механиката на езика на тялото, но бихме искали още за самото начало да отправим едно послание за езика на тялото, а именно какво представлява той в самата си есенция. И
по начин, по който ние го разбираме, езика на тялото не е нищо друго, освен продължение на езика на мисълта. Тоест, ако имам ясна мисъл, имам ясен и отчетлив език на тялото. Ако имам объркано сколебливост в съзнанието си, в мисленето си, ще имам спорадичен език на тялото, който объркваш, подаваш двойни сигнали към хората и така нататък. Така че едно от ключовите неща, което особено Гери през последните години води много обучения по презентационни умения, и едно от нещата, които повтаря, е хората да си подредят мира и баланса първо съзнанието, и той по естествен начин ще дойде в езика на тялото. Интересна взаимовръзка и отчиташ, и това ще ни бъде важно да дадеш максимално повече съвети на зрителите в последствие. Как да използваме максимално добре езика на тялото. Да, Гери има дълъг списък с предложения, идеи и съвети. Аз само на този по-ранен етап бих искал да кажа, че действително езика на тялото е просто външното проявление на това, което се случва вътре в съзнанието. А около 50 до 90% от общуването ни се осъществява посредством телата ни, а само 7 до 10% посредством думите. Това не е ли изненадващо? Точно напротив, не е изненадващо поради една основна причина. Дори при няколко дни, когато споделих на колегите ми, че ще присъстваме вашето предаване на тази тема, един от моите колеги ми даде много интересен пример. Направи се анализ на една от речите на Доналд Тръмп. Да. Затова в който в тази реч той говори за сътрудничество, обаче в същото време ръцете му е така, бият се една в друга. И всъщност какво е посланието, което усещат хората, които го гледат? Той говори за сътрудничество, но в същото време нали си удря ръцете в румуци. И всъщност той вербално казва и подава ръка към хората, но езика му на тялото е точно... На конфликт. На конфликт. Защо? Защото всъщност той няма предвид това, което мисли. Виж колко интересно. И какво излиза, вместо да мислим за някакви техники, как да се държим или какво да бъде поведението, т.е. тези повърхностни техники, аз по-скоро винаги каним хората да ги игнорират и да се фокусират върху чистотата на мисълта. Да, и ако се замислите, ето и друга метафора. Нали? Пламен каза подредбата на мисъл, т.е. чиста мисъл, чисти изрази навън. Друга метафора за тялото, всъщност преди няколко дни, точно подготвяйки се за нашата среща тук, се сетих и за една друга метафора, която всъщност е свързана с това, че тялото ни е като екран, на който се прожектират, ако щете, усещанията, чувствата, емоциите, които изпитваме, вътрешния ни свят. И всъщност, когато другите ни наблюдават, те разчитат тялото. Повече сигналите, които изразява тялото, отколкото самата реч. Отколкото самите думи, да. И много интересно, ако човек не вярва в това, което говори, аудиторията разбира. Как се случва това? Защо? Ами, много интересно. Значи има три аспекта, в които общуваме, и три посоки, в които общуваме чрез тялото си. Едната посока е най-простата, която ние разбираме, когато наблюдаваме отсреща другия човек и ние разбираме неговото послание през тялото. Това е от мен към другите, през перспективата на другите. Другата посока е, когато аз изпитвам нещо в тялото си, какво е това, което моето тяло говори на мен самия, кои са емоциите, които в момента вървят в мен. Ако отвътре съм стегнат, стегнат съм и отвън. И третата перспектива е, когато аз общувам с другите и, между другото, знаете ли, че 11 милиона бита информация, ако бит е мерната единица за информация, да, преминават във всяка една секунда през тялото ни, през нас. Тоест, бомбардирани сме с около 11 милиона бита информация. От тези 11 милиона бита информация, ние осъзнаваме едва 40 бита. Замислете се каква огромна разлика. Какво означава това? Това означава, че докато аз общувам с другите, през мен постоянно тече информация, която другите предават несъзнателно, в много голяма степен несъзнателно всъщност. И аз, ако се опитвам да я разчета, цялата тази информация, особено ако съм на сцена пред голяма аудитория, може да се побъркам. Затова и човек е устроен по такъв начин, че да разчита едва малка част, която му е важна в този момент. Тоест природата добре се е погрижила за нас. Много добре. Защитни реакции да имаме. Много добре, но в същото време пък е важно да се научим да улавяме както сигналите, които нашето тяло подава в този момент, за това, което се опитваме да кажем, или това, което казваме, или това, което не казваме, и да правим, ще го нарека корекции в кавички,
проверявайки с вътрешната ни истина. Това истина ли ми? Аз вярвам ли в това, което говоря? Усещам ли, свързан ли съм с себе си, докато говоря това? Говорки за истината за лъжата, бих искал да ви дам още един пример, който много добре ще илюстрира кой е най-големия лъжец в живота ни. Кой според вас? Кой според нас? Кой казва науката, че е? Науката и по-скоро практиката казва, че най-големия лъжец в живота е човека, който виждаме в огледалото. Тоест, ние сме си хората, които казваме на 1 януари почваме нова диета, на 1 януари почваме, записваме се в фитнеса, на 1 и до 15 нищо не се случва. Но аз исках в продължение на това, което Гери каза, да ви илюстрирам с един пример, който с ръководителите на екипи, с които работим, искаме да им дадем нагледна представа по какъв начин ние си мислим, че виждаме хората, обаче всъщност не ги виждаме. Ето го следното упражнение. Вземем един часовник с римски цифри. Дори и вашите зрители могат да го направят това упражнение със себе си. Или с часовник, който държат. Чудесно, трябваше и ние да си вземем един римски да, часовник. Да, сега ми хрумна за този часовник и това упражнение, но то действително ще илюстрира по много добър начин, по какъв начин ние малка част от входящата зрителна информация обработваме. Вземем този часовник и на цяла група 10-15 човека показвам циферблата. И казвам, много добре, забележете този циферблат. И след това го скривам и ги питам. Какъв е знака на мястото на четворката? Дали е римско 4 или с 4 чертички? И забележете, всички хора виждат едно и също, един и същи циферблат. 50% от групата казва римско 4, 50% от групата казва 4 четворки. Защо според вас се получава такава разлика? Гледат еднакво, но виждат различно. А, виждат различно, да. Обяснението е много просто. Ние виждаме света около нас и 50% от хората действително са обърнали внимание на четворката. Но другата половина от групата не казва това, което е видяла, това, което си мисли. Тоест, и това ние го правиме какво си мисля. Несъзнателно, най-вероятно се получава. И това ние го правим с хората около себе си. Мислим ги, че ги познаваме. Но в момента, в който си мислим, че познаваме определен човек, спираме да го познаваме. Много, много интересно и много задълбочено. А ако някой ни се усмихва, по какво да разберем дали се усмихва искрено? Ами знаете ли, то цялото същество издава дали е искрено или не. Тоест, усмивката, пак казвам, то е на екрана, то се усеща. Знаете ли, аз това, което и Пламен каза по-рано, техниката, дори самата техника на разпознаване може да се научи някъде, но по-интересно е човек да развие тази сензитивност към себе си и към другите през практиката. И как? Като просто се отпусне, като бъде откровен самия той към другите и си позволи и да бърка от време на време. В отговор на този въпрос аз бих отговорил по два начина. Първият е чисто механистичен, много лесно може да се познае по гънките на очите. Дали човек действително... Дали наистина е щастлив и да се радва. Но втория е по-невидим. И то е по вибрацията, която излъчва този човек. Ако умът ви казва не, а от устата излиза да, този вътрешен конфликт ще бъде ли разкрит от мимиките и жестовете? И какво ще кажете за тези мимики и жестове? Това е едно към едно с пример, който ви давах преди малко с Доналд Тръмп. Той казва, че протяга ръка за сътрудничество, но вътре е точно обратното. Така че и затова нашата покана и към зрителите на предаването е да не се опитват да заучават някакви техники, как да въздействат върху хората, а действително да поработят върху посланието, което искат да отправят. Защото, примерно, този пример, който дадах с американския президент, ако той вникне, че всъщност има в предвид посланието, което има, тогава няма смисъл да мисля какъв е езика на тялото му, защото реално хората слушат с очите си. За това ли е важно да научим да разпознаваме езика на тялото си? Да, защото истината е през тялото. Това е истината. Да, и още нещо. Важно е да разпознаваме езика на собственото ни тяло. Без значение дали другите ни гледат, без значение дали имаме изяви на сцена. Или... Макар, че ние постоянно имаме изяви на сцената на живота, ако се замислите. Важно е, защото това ни помага да бъдем в мир и в баланс с себе си и ни помага да разбираме каква е собствената наистина. Когато ние сме верни на истината в нас,
тогава няма значение другите как ни възприемат. Съгласна съм, но много често е трудно да покажеш истинската си същност и много хора точно за това възприемат тези форми на различни представи, жестове. Има една основна причина, поради която хората не показват истинската си същност. Тоест, по някакъв начин слагат маски. Да. Защото тези маски ни предпазват от това да бъдем наранени, да бъдем уязвими. Да, това страх ли е? Да, някакъв вид страх. Но тази маска, колкото ни предпазва, тя толкова ни пречи да се свържим с хората. Много често е страх. Страх от отхвърляне, страх от неприемане. Много често е създавам си идея, проекция за това кой искам да бъда, за да ме харесат. И всъщност от това пък се поражда страха да махна маската и да бъда истински. В практиката ми имам много случаи с хора, които всъщност това ги е довело при мен, които страдат от това, че всъщност те дори в началото не успяват да осъзнаят, че това е всъщност истинският проблем. А именно, че сложил съм маската, поддържам маска, а вътре в мен има един дисонанс, едно противоречие между това, кой искам да бъда, искам да се освободя, искам да махна маската, но не мога. Защо не мога? И много често стигаме до това с тях, че не могат, защото тази маска досега ми е вършила работа. Правила това, което съм правил в живота ми, ми е водило хора около мен, имам усещане за близост, за принадлежност. Много често това са причините, поради които ние не махаме маските. Но в един момент в маската и в костюма ни става тясно и искаме да се разтоварим. И това е момента, поне за мен, който е истински трансформационния, който е на... Нали знаете тази приказка, истината ще те освободи, истината наистина освобождава и понякога изисква малко време човек да свикне, т.е. понякога може да махне маската изведнъж. От днес, ето, на 1 януари махам всички маски. На 1 април. На 1 април махам всички маски. Да, между другото, това е страхотен експеримент. Какво ако на 1 април, вместо да си правим на другите нали, такива шегички, към другите, да направим такъв експеримент със себе си. Хубава идея, наистина. Да махнем маските, да видим дали светът ще спре да съществува, дали ще престанем да бъдем заобиколени от хора. Напротив, при нас ще останат точно тези хора, които са най-важните за нас и които са най-значими и истински. Здравей, Алекс. Здравей. Защо хората лъжат? Защото ги е страх да кажат истината. А кои хора лъжат? Глуповите. Кога се налага на човек да излъже? Например, когато искаш да поканиш някой на съвидите, може на парти, купон или изненада. Ти познаваш ли когато някой лъже? Не. Важно ли е да казвам истината? Много е важно. Защо е важно? Защото трябва истината е най-хубавото нещо на света. Трябва и никога не трябва да лъжим родителите си, нито майките, нито бащите. И когато кажеш някоя лъжа, тя обикаля около планетата и се връща в главата ви, изрине не ви боли главата, не лъжете. Чао, чао! Какви са основните грешки, които човек прави при комуникация? Все пак, вие сте експерти в комуникация. Дайте съвети на нашите зрители. Тук ето с Гери, кой е първа? Естествено, Гери е първа. Ако искаш ти, нека... че си по-добър в структурирането. Макар, че и аз мога да структурирам. Добре, аз нека да кажем кратката версия. Все пак са и семейство, и колеги. Да, за мен най-голямата грешка в комуникацията бих си позволил да използвам един от моите любими цитати на Оскар Уайлд, който казва, че най-голямата грешка в комуникацията е илюзията, че тя се е случила. Тълкование, плиз. Тълкование, това означава, че ако с хората, с които работя заедно в един екип, ако не са ме разбрали, но имам илюзията, че са ме разбрали, това означава, че всъщност комуникацията се е счупила. А моят екип е моят огледал. Ако някой не ме е разбрал, това означава само едно нещо. Аз не съм обяснил както трябва. Твоите грешки в комуникацията, какво би препоръчала да не правим? Аз бих обърнала грешките в какво да правим, за да не допускаме грешки.
Най-напред е важно да си изясня какво искам да постигна в това общуване, което ми предстои, в тази комуникация или в тази среща, или на тази презентация. Това е най-най-важното нещо. Да си изясня защо отивам да общувам с този човек или да речем правим презентация пред екипа ни. Какво е това, което искам да достигна до тях като послание? Защо съм там? Защо искам точно това да достигна като послание при тях? И това ще ни помогне първо да сме свързани. Това ни помага първо да сме свързани с смисъла и предназначението, поради които сме там в тази среща. И на второ ниво ще ни помогне да бъдем много по-ясни в посланието, което предаваме. Имайте предвид, че от двете страни се прави кодиране и декодиране на информацията. Тоест и от едната страна кодира, декодира и от другата страна. Абсолютно. Това ли искаш да обясниш? Абсолютно. И едната и другата страна кодира, декодира. Сега, ако аз не познавам езика на другия човек, аз няма как да му обясня това, което искам да му обясня, така че то да стигне до него. С други думи, първо трябва да разкодирам първо за себе си какво искам да кажа и какво е моето послание. И на второ ниво трябва да се замисля по какъв начин използвам тези точно термини, кодиране, декодиране, надявам се да става ясно, за да разбера как да му поднеса моето послание, след като вече знам какво е моето послание, така че то да достигне до него. С други думи, да говоря на неговия език. Защото ако не говоря на неговия език, а си говоря на моя език, няма как да очаквам той да ме разбере. Така, това мога да го илюстрирам с още един пример, ако желаете, в реалната практика с работа. Разбира се. Стартираме с хората, с които работим, ръководители на екипи, и им задаваме един въпрос. Според вас, окей ли е твърдението, че трябва да се отнасяме към другите хора така, както бихме искали те да се отнасят към нас? Ти как би отговорил на този въпрос? Окей ли е с другите да се държим така, както бихме искали те да се държат към нас? Разбира се, да. И повечето хора, 99% отговорят да. Само че това е грешният отговор. Защо? Защото това, което Гери преди малко каза, че ние хората сме различни. Ако аз съм човек, който обича да казва нещата директно, такива каквито съм, моята директност в човек, който е малко по-интровертен и по-аналитичен, би била възприета като агресивност, прекалено директност. И какво излиза? Че тъй като аз съм по-директен и говоря с човек, който е малко по-интровертен, ако говоря по моя си начин, това ще го затвори и всъщност ние няма да имаме добра комуникация. Между другото, в практиката съм преживявала точно това. С по-интровертни хора, когато ти се опитваш нещо да предадеш и си малко по-рязък, те го възприемат като недобра комуникация. Точно така. А ако аз съм по-интровертен, и т.е. не искам да навлизам в пространството на другите, тъй като не искам никой да ми навлиза в моето лично пространство. И когато общувам с човек, който е по-директен, той ще си помисли, че аз крия нещо. Тоест, да не се показваме такива, каквито... Не, какво казвам? Това е директно, това, което казвам, да, само искам, защото втория въпрос е действително важен. Тоест, първия беше, трябва ли да се отнасяме с другите, да общуваме така, както бихме искали с те да се отнасят с нас? И отговорът повечето казват да, но след като направят това допълнение, че всъщност не, трябва да общуваме с другите така, както те биха искали. А за да знаем как те биха искали, първо, докато видим човека, трябва да видим този човек, интроверт ли е, екстроверт ли? Тук две неща бих искал да кажа на вашите зрители. На първо място да потърси да се направите един личностен тест. Т.е. да видя дали са екстроверт, интроверт, дали са по-скоро фокусирани върху резултатите или по-скоро са фокусирани върху изграждане на взаимоотношения с другите хора. И на база на тези тестови резултати могат да попаднат в определен квадрант. И ако срещу мен имам човек, за който са важни човешките взаимоотношения, установяването на контакт, т.е. установяване на човешко свързване, значи аз трябва да имам едно на ум, че всъщност с този човек, ако му говоря в цифри, в кратки слайдове и хайде няма време, всъщност ние ще сме... При него, да, няма да се получи правилната точно комуникация. Така. Тук още един въпрос ми хрумва, който задаваме на хората, с които работим. Когато срещам нов човек, да, коя част от тялото забелязваме най-напред? Това също ли е важно? Много е важно. И какво най-често се среща първия път? Повечето хора си мислят, че забелязваме очите, но всъщност първо забелязваме ръцете. Да. Защо ръцете? Защото ние като Homo sapiens примерно 200-300 хиляди години съществуваме. Но едва от последните 10 хиляди години живеем в по-уседнали общество, от което е възникнало земеделието преди 10 хиляди години. Нали, хората, най-големия враг на Homo sapiens кой е?
другия Homo sapiens. Защото той е достатъчно интелигентен и силен, за да победи. Така че, когато двама души се срещнат, ако има някакво оръжие, това означава опасност. Я, ако сега продължа разговор и си скрия ръцете зад гърба си, ето по очите ти... Тоест имаше някакво притеснение. Тоест, ако така продължа разговор, ще означава, че аз имам някакъв заден план, нали? Така, нещо. Гледам хора седат така. Много ми е странно. Това може да е знак за притеснение или че е просто студено в студиото. Не издавай тайните в кухнята. Тая шега мога да разберат само хората, които са в студиото. Понякога, да, това е свързване. Това е, свързвам се със себе си. Двете половини на мозъка всъщност правят контакт. Не случайно молитвата е в тази поза. Нали? Много хора всъщност си благодарят и по този начин. Това е, свързвам се със себе си и по този начин се свързвам с другите. Освен това, виждате ръцете ми. Те не са зад гърба ми, не са, нали, не ги ръкомахам. А това... Такъв тип презентационно умение ли е, ако говориш и се опиташ да презентираш? Знаете ли, да, значи, ако изцяло присъстваш на сцената с себе си, с другите, тялото, виждате, дори аз не контролирам това, което правят ръцете ми. Даже някой ще каже, прекалено много ръкомахам. Някои хора, които са по-обрани, на тях ще би им направило впечатление, че прекалено много ръкомахам. Но това всъщност е енергията и това е моя вътрешен стремеж, ако сега анализирам какво се случва в мен, аз да предам това послание. Не само с... интересно. Имахме едно предание, в което зрител се обади на живо по телефона и каза към Гери: тази госпожа толкова ръкомаха, че чак не мога да я чуя. Това беше страхотно преживяване. Аз съм толкова благодарна за този момент, защото за първи път осъзнах колко много използвам тялото и ръцете, но може би защото и предимно водех сега не чак толкова много присъствени обучения с група хора. И всъщност аз от много малка съм на сцена и съм била на сцена в най-различни преображения, в най-различни форми. И знам какво е да общуваш с голяма аудитория, знам какво е енергията на групата, на тълпата, особено когато са стотици хора. Това е невероятно мощна сила, която ако ти не управляваш и ако даже не, идва ми думата да не противостоиш, но тук, нали, става, нали, отиваме малко в отбрана. Не, ако се научиш да използваш енергията на аудиторията в най-добрия смисъл на думата, всъщност достигаш до това, което в нашите обучения казваме, да танцуваш с аудиторията, да общуваш с нея. Вие самите се занимавате с подкрепа на личностното израстване на хората в тяхната професионална среда. Защо се ориентирахте точно към такъв тип дейност? Как се случи? Вече повече от 20 години, всъщност първите 10 години заедно с Гери прекарахме професионалния си път в американски компании, в различни сектори. Аз бях в IT света, Гери в енергетиката. И по съвсем естествен начин, поне компанията, в която аз работих, имаше 400 000 души глобално. Да, може да си представите, това е... Като, каква опитност. Да, и всъщност естественото място, от което стартирахме, си бяха големите компании, но другото нещо, което в течение на времето се усеща, е, че се загубва човешкото в голямата система. И си казахме, че искаме на преден план да поставим именно това, човешкото взаимоотношение. Работата не е... Ако се замислите, начинът, по който прекарваме минутите, часовете, е начинът, по който прекарваме целия си живот. И в момента, докато го казвам, това сме, ако действително цениме времето си, сме най-богати. Ето сега вече сме 3 секунди по-бедни. Вие сте ни донесли ваши книги и двамата пишете, така ли? И двамата пишем. Различна тематика ли следвате или... Много интересно. Струва ми се, че пишем за едно и също нещо, но по различен начин. Да, вие много интересно се допълвате. Да. И това е всъщност и... Можем да ги покажем на зрителите, ако искате. Това са твоите, Пламен. По-обрани, по-бизнес ориентирани, много така изглежда. Много точни в целта, много, много провокиращи, мога аз да кажа, ако ми позволиш. Паркирай егото! Провокиращи към разни. За какво се разказва тук? Естествено, какво точно имаш предвид? Паркира на егото, нека стъптим всъщност какво разбираме по его. Това, самата дума идва от латински происход, означава аз. И по-скоро моята представа за моите способности, това кой съм аз. Когато човек има реалистична представа за себе си, т.е. когато се е паркирал егото, тогава има една естествена смиреност,
едно естествено приемане на и на другите, не само на себе си, но и на другите, и на едно естествено приемане на неизбежността на настоящия момент. Обаче, когато ако човек не се е паркирал егото, има нереалистична представа за това кой е, как иска да изглежда, тогава се раздвоява, разкачва се между образа, който е и образа, който иска да създаде навън в света и това води до големи драми. В работата. И в работата е, може би, и здравословно. Така че в книгата разискам именно тези драми и съм споделил някои начини за това човек да може да си паркира егото. Гери, а твоите артистични книги? Ами, значи, моите са история на моя живот. Да. Всъщност, те са писани по историята на моя личен живот. Тази книга «Танго на живота» е за срещата ни с Пламен, която беше наистина магична, наистина вълшебна и която посланието на тази книга е, че когато си истинен към себе си, ти срещаш истинския човек за теб. Тук има и част от началото, когато стартирахме собствения ни бизнес в началото, драмите и проблемите с прехода от голямата корпорация към следващото ни наше собствено начало. А тази книга пък е вече за моите бизнес пътешествия, бизнес в корпоративния свят и има един цял раздел точно с най-различни модели и инструменти, които биха могли да се прилагат лично за себе си, а както и с хора в екипите. И това беше всъщност... Много е красива. Много е красива. Маска. Много е красива. Между другото, издадох я точно в края на 2018 и 2019 ни накараха да сложим маските. А после... да, наистина. Всъщност, моето послание беше да свалим маските, да опознаем маските, които носим, посланието на тази книга, да ги опознаем и да ги разгледаме и да ги свалим. И началото на 2019 ни накараха пак да ги сложим. Какво бихте пожелали към нашите зрители на финала на разговора ни? Аз бих пожелал да погледнат в огледалото и да бъдат на първо място честни с човека, който виждат там. Да, и аз ще стъпя на това, което каза Пламен и ще допълня. Аз пожелавам любов, обаче от тази любов с главно лък, като универсална любов, защото струва ми се, че това е пътя, който в момента вървим. Това е посоката, в която вървим с цялата тази... То не е ситуация, то си е цяла нова ера, се включва като че ли за нас. И преди време бих казала да се обичате, нали, хората да обичате себе си, обаче знам, че това не се постига, не се достига, то просто се открива за вас. И в този смисъл може би да имате вяра, че всичко ще бъде наред. Много ви благодаря, Гергана и Пламен, за хубавото ви гостуване и за вашите вдъхновяващи думи и съвети. Очакваме ви отново при нас. И ние благодарим за поканата. Благодаря ви. Пълната луна е несравнимо красива гледка, но тя не е просто пейзаж пред очите ни, а небесно тяло, което оказва въздействие върху нас. Вярвате ли или не, факт е, луната влияе пряко върху нашето физическо и емоционално състояние. За тези влияния ще ни разкаже след малко Албена Атанасова в нейната рубрика «Йога познание и начин на живот». Освен това, ще ни покаже и няколко практики за свързване с луната, каквото и да означава това. Добро утро и от мен! Днес е пълнолуние и за това ще поговорим за това как пълнолунието въздейства върху хората и как можем да получим максимална полза от него. В продължение на векове хората признават, че Луната има мощно влияние върху всичко на нашата планета. От приливите и отливите до растенията и поведението на животните и хората. Известно е, че Луната влияе на водният елемент. А нашите тела са съставени от повече от 70% вода. Поради тази причина Луната има голямо влияние върху тялото и ума ни. Според квантовата физика, всичко във Вселената, звезди, планети, галактики, живи същества, работят на определена частота. Частотата на Луната взаимодейства с частотата на ума ни и така създава определено въздействие. Луната влияе както на съзнателния, така и на подсъзнателният ум, който съхранява спомени и впечатления. Това може да предизвика турбуленция в ума ни, да повлияе на настроението и да обърка способността ни да мислим правилно.
Ако се научим да живеем в хармония с лунния цикъл, може да подобрим живота си. Пълнолунието е много мощно и интензивно време. По това време на месеца Луната е осветена в пълната си красота и човек може да изпитва повишени емоции или интензивни чувства. Но може би се чудите какво общо има йога с Луната и защо решихме да говорим за това днес. Ето каква е връзката между йога и Луната. Хатха йога се превежда като йога на Слънцето и Луната. На санскрит ха означава Луна, а тха – Слънцето. И така хата означава единение, съюз между Слънцето и Луната. Слънцето и Луната символизират праната и ума, двете сили в човека. Праната е енергията, а умът – съзнанието. Лявата ноздра се смята, че символизира Луната, а дясната – Слънцето. И те са свързани с Ида и Пингала Нади. Денят се асоциира с слънчевата енергия и Пингала Нади – време за активност и действие. Ида, която носи лунната енергия, е владетелката на нощта. Времето, в което събраната слънчева топлина трябва да се използва за вътрешното израстване. Известно е, че пълнолунията оказват голямо влияние върху мислите, емоциите и нервната система. Пълнолунието е специално време да се обърнем навътре, да медитираме, да съзерцаваме и да дадем на нашия свръхактивен и прегрял ум почивка от постоянното мислене. Ето и някои идеи как да се възползваме от мощната сила на пълната луна. Няколко дни по време и след пълнолуние са най-подходящите дни за освобождаване на старата енергия и разрешаване на стари проблеми. Тези дни са подходящи за размисъл и приключване на проекти или премахване на това, което вече не е необходимо, за да се продължи напред. Да се освободим от нежеланите навици, хора или обстоятелства. Започването на нови дейности по време на пълнолуние или когато луната намалява не е най-добрият ход. Може да открием, че нещата не се развиват правилно или са изпълнени с пречки. Не е добре да се взимат големи решения. Новолунието и нарастващата фаза на Луната са по-подходящи за започване на нови начинания. Пълнолунието е чудесно да си направим нова прическа. Косата, постригана на пълнолуние, расте по-бързо, става здрава и плътна. Денят на пълнолуние е много подходящ за засаждане на семена и овощни растения. Когато енергията се отделя и намалява, тя отива в земята и подобрява растежа и жизнеността на корените, както и на овощни дървета и растения. Какво по-хубаво от лунното къпане? Това е древна практика, в която се сближаваме с лунната светлина, попивайки от нейната успокояваща енергия и блясък и съзерцавайки луната в тишина. Лунното къпане също може да бъде от полза за набавяне на витамин D, увеличаване на жизнеността и намаляване на напрежението. Всеки, който някога е стъпвал на йога постелка, е чувал за практиката «Поздрав към слънцето» или «Сурия намаскар». Но не всеки е запознат с практиката, известна като «Поздрав към луната» или «Чандра намаскар». Думата «Чандра» означава «Луна» на санскрит. Както луната, която няма собствена светлина, отразява светлината на слънцето, така практиката на «Чандра намаскар» отразява тази на Сурия намаскар. Последователността на асаните е същата като Сурия намаскар, с изключение на Ардха Чандрасана, полумесечната поза, която е добавена. Тази поза развива баланс и концентрация. Допълнителен ефект е, че вдишването и издишването и задържането на дъха са удължени, докато 12-те позиции на Сурия намаскара се отнасят до 12-те зодиакални или слънчеви фази на годината, 14-те позиции на Чандра намаскар се отнасят до 14-те фази на Луната. Поздрав към Луната се практикува най-добре вечер, особено когато се вижда Луната или при зори по време на пълнолуние. Чандра Пхедана, лунния активиращ дъх, се свързва с женската Ида Нади и включва затваряне на дясната ноздра и дишане само през лявата ноздра. Казва се, че при тази практика на пранаяма култивира спокойствие, прохлада и по-женствени аспекти в финното тяло. Тя е единствен начин за подготовка на тялото за медитация или сън.
Тъй като Луната е свързана с духовни практики, е добра идея да медитираме по време на пълнолуние. Медитацията също така помага да се балансира неспокойният ум, който обикновено имаме в деня на пълнолуние и се активира епифизата, която пък е свързана с Луната. Танцувайки на любимата си музика в нощта на пълнолуние, освобождава застоялата енергия от тялото и внася повече лекота и радост вътре в нас. Традицията на танците при пълнолуние датира от древни времена. Мексико съхранява някои от тези тайни, открити в писанията, които показват как жените танцуват на пълнолуние и се молят. Създайте свой собствен празник, като съберете приятели, за да потанцувате. Благодаря ви, че бяхте с мен. Очаквайте още интересни неща в рубриката «Йога, познание и начин на живот» и следващата неделя. Днес пътуваме до съседна Румъния, за да видим част от красотите на Трансилвания. Впечатлена съм от легендите, а и от моста на лъжите, който се оказва, че може да се срути, ако някой лъжец мине по него. Нека да го видим. Днес ще пътуваме до нашата съседка Румъния, за да видим част от забележителностите в Трансилвания. На територията на Трансилвания има места, които са известни със своите интересни легенди. Смята се, че минералната кал и солените води на Мечото езеро в Совата лекуват безплодие. Езерото Урсо, близо до градчето Сибио, подобно на Мъртво море, също притежава редица лечебни свойства. Солените му води лекуват артрит и редица други ставно-мускулни заболявания. Замъкът Бран, известен още като замъкът на Влад Дракула, се издига на хълм над прохода, свързващ областите Трансилвания и Влашко, и е пълен с подземни тунели, по които може да се влезе тайно в сградата или да се избяга от нея. Мостът на лъжите. Сибио, несъмнено, е един от най-красивите средновековни градове в Румъния, дом на много туристически атракции. Една от тях, мостът на лъжите, изглежда на пръв поглед безобидно и красиво място за снимки, освен ако не сте лъжец. Според легендата, мостът е като детектор на лъжата. Всеки път, когато някой изрече лъжа, докато се намира върху него, мостът издава определени шумове и звуци и дори може да се срути. Тук се намира и един странен затвор, в който са спасявали браковете на двойки, които искали да се разделят. В миналото, двойките, които са имали намерение да се разделят, са били заключвани в затвор на Сибио за 2 седмици. През това време те трябвало да спят в едно легло, да се хранят заедно, което било повод за много разнообразни разговори между двойките. Според легендата, само една от двойките, прекарали 2 седмици в затвора, стига до развод. Замъкът Хуняди датира от 15 век и несъмнено е един от най-красивите представители на готическата архитектура в Румъния. Като всеки замък, така и Хуняди крие много мистерии и легенди. Легендата за кладенеца разказва, че собственикът на крепостта Януш Хуняди обещал свобода на 3 турски затворници, ако изкопаят скалата и намерят вода. Отнело им 28 години да изкопаят кладенеца. Днес посетителите могат да видят както кладенеца, така и надписите. Всеки от нас допуска грешки. Лъжата е една от тях. Има благородни лъжи, такива, които са с цел да се спечели нещо на гърба на чуждото нещастие. Лъжата почти винаги тежи на съвестта на този, който я е казал. Дори след години тя намира начин да напомни за себе си. Ето защо е важно да поправяме на време стореното, за да не ни тежи. Колко пъти ви се е случвало да повярвате на лъжливи думи, които обикновено объркват всичко в живота? Каквото и да се случва, истината рано или късно излиза на показ. Затова пожелавам всеки му да живее в истина и с истина. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, малко след деня на лъжата, хумора и сатирата. А до тогава ви пожелавам: смейте се, не се лъжете! Животът ни е даден, за да го живеем в радост!